Едно момиче спасило таралеж, който случайно паднал в басейна. Притеснена, че малкият таралеж може да настине, тя го занесла вкъщи. Приготвила му топла баня и го изсушила с сешоар. За нейна изненада, таралежът я ухапал за ръката. След първоначалното стъписване, момичето разбрало, че таралежът може би е гладен. Скоро тя открила, че има добър апетит и лакомо изяжда всичко, което му предложи. Ако не бил ял известно време, той започвал да писука. След хранене тя нежно му докосвала коремчето и го приспивала като бебе. Загрижена, че спи твърде дълго, тя го завела на преглед и разбрала, че таралежа всъщност ще роди много скоро. Седмица по-късно се родило потило здрави бебета таралежчета. Майката с гордост ги показала на момичето, което радостно приготвило гнезда и красиви дрежки за всяко новородено. Тя била щастлива, че е спасила толкова сладко семейство таралежи. А на теб би ли ти се приискало да имаш такъв очарователен таралеж?